Здравейте на всички! С това видео поставяме началото на поредица от видеа, чрез които ще ви покажем конкретни ваканционни имоти на остров Кипър, в северната част, разположени в близост до най-добрите пясъчни плажове, а именно район Искеле Лонг Бич. Ще ви покажем жилища, които са напълно готови, напълно функционални, действащи и генериращи приходи от туризъм. Жилища, които ние в Partners Consulting предлагаме под формата на колективна възможност за инвестиция, за да може да осигурим възможност на хората с по-лимитиран капитал да инвестират, да получават доход, да разполагат с възможност за ликвидност, без да се съобразяват с пазара и да имат ваканционен лайфстайл на Средиземно море. Защо използваме този модел? Поради факта, че тук, намирайки се в чужбина, клиентите нямат възможност да използват заем, ипотечен, банков кредит. Защо? Защото нямат история, чужденци са и са ограничени от законодателството. За да могат да не се чувстват ограничени, само със своя наличен спестен капитал имат възможност реално да притежават недвижими имоти под формата на колективна инвестиция и да се наслаждават на произхождащите от това права. В това видео ще ви покажа един имот, като ще се опитам да го направя по нестандартен начин. Колкото мога повече, показвайки ви и отвън, и отвътре. Нека да започнем нашата обиколка. На първо място имота се намира в прекрасния затворен комплекс Courtyard. Имота е от тип 2+1. Тук се използва този стандарт, като това означава броя на спалните 2, а +1 е дневният тракт. Терасата на имота е тази средната. Или той се намира на така наречения втори жилищен етаж, но трети, считано от най-ниското партерно ниво. Намира се в края на сградата, което отваря изключителната възможност да притежава 3 балкона. Този, който виждате тук, насочен към градинската част с басейна, страничен балкон по страничната фасада на сградата, средния, който виждате, и ще минем отзад, за да видим и задния. Бих искал обаче да ви покажа отстрани сградата. Тук виждаме над 15 метра ширина, която изцяло покрива пълния мащаб на имота. Сега вече може да си представите какъв сериозен размер е той. Ще видим след малко, влизайки вътре в него. Тук виждаме зона за паркиране на автомобили, като към всеки имот има прилежащо паркомясто и съответно има абсолютен комфорт в това отношение. Ето и задната част, сградата. Ето отново този балкон, който акцентирам. Тези перголи в кафяв цвят са подвижни и съответно дават възможност да се местят, когато се налага и слънцето е по-силно в съответната страна. Апартаментът се намира в блок А4, както казахме, на втори жилищен етаж, и ще го посетим. Номера на апартамента е 25
или изцяло можем да кажем, че се определя като А4 25. Влизаме в жилището. Насреща имаме гардеробна за обувки. Тук сме в холната част на жилището, заедно с кухненската. Насреща, разбира се, са уредите. Кухненски под. Надявам се, че видеото може да предаде усещането за размер на дневната. По документи е на над 40 квадрата. Практично, функционално, обзаведено по стандарт на строителя. Жилището е включено в хотелска рентна система и генерира приходи. Това е балкона, който се нарича фронт и, както казахме, е насочен към градинската част. Насреща има друга сграда. Да, има стена, но това е огромно предимство, тъй като сутрин слънцето, изгрявайки от изток, грее централно сградния фонд, който виждаме тук, но не и това жилище поради тази естествена преграда. Облягайки се на перилата, наблюдаваме градината и се радваме на зеленината. Климатичните тела са скрити в ето тези куфари и това дава много елегантност на фасадата. Всичко, разбира се, е монтирано, климатици, телевизори. Насочваме се към задната част на жилището, за да видим какво разполагаме. На първо място напълно е отделено с врата, така че за повече комфорт на пребиваващите винаги може да се отдели холната от спалните помещения. Тук вляво е първата спалня, която е направена с две отделни легла, за да има възможност да спят спокойно деца на семейства, пребиваващи в жилището, двойки, приятели и така нататък, които да се чувстват комфортно. По коридора, отново вляво, е банята и тоалетната. Доста е широка. Ето е и душкабината. И тук вляво влизаме в по-голямата спалня. От стената до вратата до самата спалня има около 2 метра и половина. Доста сериозно пространство. Абсолютно вградени гардероби, удобство. Отново телевизори, огледала, тоалетка и, разбира се, задния балкон. Можем да излезем на него. Балконите са с големина по 9 квадрата, изключително сериозни. Ето ги паркоместата и прекрасната обща инфраструктура навсякъде. Показвайки ви това жилище, е момент да споделя повече от условията за участие в него. Разпределили сме тази инвестиционна възможност на порции от по 20%.
Тоест, желаещите да инвестират в това жилище могат да придобият минимално 20% от общата му цялост в стойността. По този начин те получават срещу своята инвестиция следните възможности. Гарантирано една годишна ваканция, 7 дни, безвъзмездна, на база на инвестиционното участие в жилището. Разбира се, в това жилище. Тоест, те, инвестирайки дял в него, получават гарантирана средиземноморска ваканция, която включва посрещане и изпращане от и за летище, нещо, което е жест от нас като организатори и оператори на инвестицията, пълен хладилник при настаняване, т.е. за да започне комфортно тяхната ваканция, дивиденти от управление на имота, като по този имот те са гарантирани с 2-годишен или 3-годишен срок на договора и ликвидност на инвестицията при изтичане срока на договора с възможност за подновяване на договора. Защо дивидендите са гарантирани? Причината е една единствена, много точна и много ясна. Имаме разписани неколкогодишни договори за гарантирано настаняване в този имот с множество клиенти на свободно консумиране на имота или клиенти, които са в нашите инвестиционни VIP лъкшери програми. Тоест, ние сме осигурили заетост. Ние няма да я търсим тепърва, а я имаме и я изпълняваме. Днес е 1 септември и в това жилище до вечера в 8 часа ще се настанят 4 човека. 2 двойки приятелски, семейни от град Варна. Те ще бъдат 7 дни тук и са клиенти по нашите VIP лъкшери програми, което означава, че чрез тяхното пребиваване ние сме осигурили доходност на това жилище и то отдава рента на тези, които инвестират в него. Така с частична инвестиция, която е достъпна. Защо? Защото ако стойността на едно подобно жилище е в размер на между 200 и 300 хиляди евро, 20% са от 40 до 60 хиляди евро. Най-интересното. Имаме разплащателен инвестиционен план, който обхваща 2-годишен период на инвестиция. Значи, имаме напълно готово жилище, предоставени условия за лайфстайл, гарантирани дивиденти и въпреки това имаме и разплащателен план на частичната инвестиция. По този начин ние правим тази инвестиция изключително достъпна, изключително гъвкава, носеща настроение, доходност и осигуряваща достъп до капитала в момент, в който договора изтече своята валидност. Но разбира се, ако клиента е доволен, ако семейството му е щастливо от средиземноморските ваканционни дни и ежегодното осигурено лайфстайл преживяване, добре дошъл е отново да продължи своята програма и своя договор. Мисля, че това получи се не съвсем кратко видео, но ако проявите търпението и сте го изгледали, бях красноречив и достатъчно ясен. Контакти и връзка с нас винаги може да осъществите, просто написвайки коментар желая или искам. Хубав ден, страхотна есен да имате и добре сте дошли за снабдяване с витамин D на остров Кипър в продължение на почти цяла година. Час и 45 минути с полет от България. До скоро!